изложба и филм «Притчите на Карабаджо», посветени на художника Ганчо Карабаджаков, бяха представени в художествената галерия Борис Денев във Велико Търново. 70 платна, посветени на 70-тия юбилей на твореца, подбрани от екип на галерията и от изкуствоведа доцент доктор Ружа Маринска, са експонирани в залите на галерията. Във връзка с 70-та годишна от рождението сме подготвили 70 негови творби, попващащо един период, може би още от неговите студентски години, от 70-те години още, до сега, до последната му творба, с която той е участвал на квадриеналето на живописта в Стара Загора. Ретроспективната изложба ще остане в изложбеното пространство до Коледа, а филмът ще бъде показан в градовете, свързани с житейския и творчески път на Ганчо Карабаджаков, Ямбол, Пловдив, София. Ганчо Карабаджаков беше дългогодишен директор на художествената галерия Борис Денев. Тя беше негова кауза. Вие като негов наследник, как виждате развитието на галерията? Като цяло следвам посоката, която той е поел. Много от нещата, които той не успя така или иначе да реализира, аз правя всичко възможно първо тях да реализирам и оттам нататък просто да развием галерията по начина, по който той искаше да се развие. Ганчо Карабаджаков е роден в Ямбол. Завършва първият випуск на художествената гимназия в Казанлък. Дипломира се в Националната художествена академия при професор Христо Нейков. Студентските години бележат и творческия му псевдоним – Карабаджо. Игра на думи по време на лекция по история на изкуството, с който става разпознаваем. Той е бил заместник министър на културата и заместник кмет на Велико Търново. Приятели, почитатели и близки почетоха маестрото и неговата роля в изкуството и в обществения живот.